жури определи наградите, ще помоля празника! Супер! Той не би бил възможен без тези, които цяла година са се трудили, за да изглеждат така в днешния ден. Аплодисменти за всички кукери! Но не би бил възможен и без тази великолепна публика, която ви наблюдаваше през целия ден. А сега аплодирайте ви на публиката! Скъпи кукери, мила публико, мили гости, награди ще има, да.
Ще има първо, второ, трето място. Ще има за най-малък участник, прочетох ви ги в началото. Но най-голямата награда, според мен, за община Симитли беше празника, който се състоя. Така ли е?